Наливането на чаша вода. Едва ли има нещо по-просто и ежедневно от това, нали? Но дали някога сме се замисляли какво точно се крие в тази привинно кристално чиста течност? Понякога отговорът може да е доста изненадващ. Случвало ли се е водата от чешмата да има един такъв особен, метален привкус? Или пък да се появят онези мистериозни, леко жълтеникави петна по чисто белите дрехи? Оказва се, че тези на пръв поглед съвсем несвързани неща всъщност имат една и съща скрита причина. Добре, нека разбулим тази мистерия. Проблемът не е в пералнята, нито пък в чашата. Всичко започва много, много по-назад, в самите водоизточници. И ето го и нашият виновник – манганът. Това е съвсем естествен елемент, който се намира в почвата, в скалите и разбира се попада в водоизточници, като река Алегени, която е била в центъра на това конкретно изследване. Важно е да уточним веднага. Тук не говорим за някаква заплаха за здравето, а по-скоро за един досаден естетически проблем. И как точно да разпознаем присъствието му? Водата започва да придобива един такъв лек, жълтеникаво кафяв оттенък, нещо като слаб чай. Появява се и онзи неприятен метален вкус, а най-дразнещото оставя едни упорити петна по дрехите и по санитарията. Не е опасно, но определено не е и приятно. И тук стигаме до една ключова цифра. Агенцията за опазване на околната среда на САЩ има препоръка нивото на манган да е под 0,05 мг на литър. Пак да подчертаем, това не е здравен стандарт, а препоръка, за да се избегнат именно тези проблеми с цвета, вкуса и петната. И тук сигурно някой би си казал: добре, щом знаем какъв е проблема, защо просто не го премахнат? Точно тук историята става наистина интересна. Защото, както често се случва, най-очевидното решение всъщност крие свой собствен, и то доста по-сериозен риск. Ето я и дилемата в цялата й прелест. Най-логичното и очевидно решение е да се добави силен окислител, например хлор, който да се справи с мангана. Хлорът, освен това, е и страхотен дезинфектант. Къде е проблемът? Когато този хлор влезе в контакт с естествената органична материя, която винаги я има във водата, се получава един доста нежелан страничен ефект. Тази химична реакция създава цяла група нови химикали, наричат ги странични продукти от дезинфекцията, или накратко СПД. И това вече е сериозен проблем, защото някои от тези съединения се свързват с здравословни рискове и затова са строго регулирани. Така че инженерите се оказват пред един много деликатен баланс – как да премахнат мангана, без да създадат тези вредни СПД. И ето как се поставя началото на едно истинско научно разследване. Може да си го представим като едно голямо състезание по готварство. Само че вместо готвачи имаме химици, а вместо съставки – различни окислители. А голямата цел е да се намери перфектната рецепта за чиста и безопасна вода. И как се провежда едно такова състезание? Преди да се рискува в истинска голяма пречиствателна станция, всичко се изпробва в лабораторията. Използват се така наречените тестове в стекленици. Тези редици от съдове, които виждаме, позволяват на учените да симулират целият процес на пречистване, но в съвсем умален мащаб. Така могат да тестват различни химикали и дози. Това е един безопасен и методичен начин да се намери идеалното решение. Значи задачата е кристално ясна. Търси се химикал, който е хем достатъчно силен, за да неутрализира мангана, хем достатъчно умен, за да не реагира с органичната материя и да образува вредните странични продукти. Нека видим кои са претендентите в това състезание. И ето ги и резултатите от нашето състезание. Водородният пероксид, въпреки че е силен окислител, се оказва доста неефективен за тази задача. Хлорът, както вече знаем, е много ефективен, но идва с багажа от СПД. И тогава на сцената излиза перманганатът. Той се справя отлично с премахването на мангана. Изглежда, че си имаме ясен победител. Обаче, както винаги, има една малка уловка. Изследването показва, че при перманганата дозата е абсолютно всичко. Ако се сложи твърде малко, манганът си остава. Ако пък се прекали, водата се оцветява в розово. Така че прецизността тук е ключа към успеха. Добре, вече имаме обещаващ кандидат от лабораторията. Време е да вдигнем залозите и да преминем към генералната репетиция. Нека видим как това лабораторно решение ще се справи в по-реалистични условия. Защото, лабораторията е едно, но реалният свят е нещо съвсем друго. За да се преодолее тази пропаст, инженерите използват нещо наречено пилотна инсталация.
Това е един вид мост между малкия експеримент в стъкленицата и реалното приложение в голямата пречиствателна станция. Тази пилотна инсталация всъщност пресъздава целия процес на пречистване едно към едно. Първо, химикалите се смесват с водата. След това идва един процес, наречен флокулация. Малките частици се слепват в по-големи флокули, които после се утаяват на дъното. И накрая водата преминава през няколко слоя филтри, които улавят абсолютно всички останали твърди частици. И ето как изглежда това чудо на инженерната мисъл в действителност. Това не е просто някакъв макет, а напълно функционираща, макар и умалена, пречиствателна станция. Прозрачните тръби и филтри позволяват на инженерите да наблюдават процеса във всеки един момент и да настройват всяка стъпка до съвършенство преди да го приложат в огромен мащаб. Това е перфектен пример за предпазливостта и прецизността, които са нужни в тази сфера. И така, след всички тези експерименти, от малката лабораторна стъкленица до тази сложна пилотна инсталация, до какво заключение стигаме? Ами, оказва се, че всичко се свежда до един изключително деликатен танц между различни фактори. Този цитат от автора на самото изследване го обобщава перфектно. Не става въпрос просто да се изсипа един химикал във водата и проблема да се реши. Това е прецизно изкуство, което изисква да се намери онзи идеален баланс между решаването на един проблем и избягването на създаването на друг, потенциално по-сериозен. И ето я и печелившата формула, в крайна сметка. Не е само едно нещо, това е цяла комбинация. Първо, правилният химикал – перманганат. Второ, правилната среда – лекоалкална. Трето, абсолютно точната доза. И накрая, но не на последно място, ефективна филтрация, която да довърши работата. Всички тези елементи трябва да работят в перфектна хармония. Така че, следващия път, когато си налеем чаша вода, е добре да си спомним за този сложен танц, който се случва някъде там зад кулисите. Зад привидната простота се крие цяла една невидима наука и ежедневният труд на инженери и учени, които се грижат да поддържат този деликатен баланс. И това някак ни кара да се замислим. Колко ли други такива сложни, невидими системи работят тихо във фонов режим, просто за да поддържат нашия модерен свят. Храната, която ядем, енергията, която ползваме, светът е пълен с такива скрити чудеса на науката и инженерството.